ऐसा कोई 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 अमरोशी वो तो तुम आएंगे तेरे मोजिका और डीजे बिग बॉस तू तू से अमरो सुनो Big Boss.
сте на мамата прилича, принцеса. Мама да милува, тати да целува, Жулиета. Bomba gibi patlar.
Neler olacak, aman neler olacak. Kızıma da bakan gözleri kalacak. Çatlat çatlat, herkesi patlat. Düşmanlar birer birer bomba gibi patlat. Srce samo me džunava dođe na fila taro sa javuša ti na ničemu ne si kolja ne ja jak sa ti bezumno naveše ja i taj kaj ću gerete dike mora to neki kova kutan mata jaka navko mu srce na me gdje jak ja mange onaj šuža ne ta šuma kozo možno tu tarte Ciriclo, che tletinaia penea gushin ma mora clo tu. Sia mi parlo mo cap che taro borshim, che torna u bravo babo ya po gushin ma gushin. Tu sia na sete, a me o vene, u vecchio zaino pisnakia capi. Savrahte, tu sia un logo di, mi si u mo pa mi, tu te bairo ve, man te chiven cavalami. Tu sia ya tu po a me o shero. Tane zajedno, rađate hem dive skoro. Tu sijam princesa, a me o princo. A Mario love story, tu kraj kako go strekno. Panda hariko vatrin, a na duj. Maškara mende kasovel, bebe sokovele, angelsko muj. Samo tu, samo tu, samo tu. Thank you.
Добре дошла у дома, естествено.
Hadi lan. Dajte cvijeće. Kako? Ne, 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 До бюрото, ма че? Кой задим до бюрото? Искаре. Не, не, няма да скърваш. Ей, чай, ти се чека фърли. Слушава. Ай, тук проблема ми се вижда. Намерим всичко спокойно. Кой да малко? Няма да ви. Камерата снима, не ми прави физиономия. Сега? Сега да я сложим вътре дяло. Чакай да си прави ясно снимка. Значи, да кажем, тези дрешки тук и кошарата са от баба Роза и дядо Сашо. Са живи и здрави, Бог да ги благослови. Са живи и здрави, Бог да ги благослови. И малката е стирка да е жива и здрава. На мама и тати. Леля и Руба от Белгия и прати 250 евро. Тя да е жива. 250 евро и прати. Нека е жива и здрава и сестра ми, и бебчето, и зет ми, и прами, а това всичко е от мен. Багаж. Снима ли ма бе? Направи една снимка. Моето момиче ми. Коша къде е? Кошата къде е? Е, не знам. Сара, отиди виж, попита кошата къде има мама. Къде е кошата? В колата, в багажника беше коша. Ще пиела малко. Еми, че чори пиела. Ако бих хала нинджа пиела. Не, най-ка. Коша, коша, коша. Коша, маната да го на тя шаредни, няма че се не изяза с това. Бахта, Лиля, много неща купила. Те е жива и здрава. Да. Лиля Нора. Сара, Чичу Жору. Чичу Жору и той има. Сара, Жору. Дали ти по-бързо? Ето. Ще чакат, бе. Спокойно е. Спокойно е. Лелята, сега почва. Още колко ще купува? Още колко ще купува? Ако мислиш, че с това само ще мине. Ти ми ко даваш, ко ни даваш, малерео. Нали гледа ми? Сестивестимаво! До година хем за рождение ден ще вземеш, хем за коледа ще вземеш. О, Жоро, са како са стовестота е въздурало, е кидата кер от бутимата, ле, пара се нораки, и нораги не ма пръски да узмата. Нали, Моро? Амин, амин! Давай ти кормилото, чучето. Кошко е? Обълбах ма дълла, зора ли ма ма жалла, лакши ма. Пейни кръв. Кото ти се махам всеки човек. Къде е чантата? Коя е тук чантата? Е, е много работи да е тук. Много, да е жива и здрава. С чичото. Да с чучу Жоро бур. Сахти вести за... Лидоша е, глези! Хайде! Обичам Лиля да ме гледа. Нали? До година, до година пак ще дойде. Трай! Хайде, то! Хайде, да почукам. И баба, папа, да кажа, да стой, Лиле! Да, да, кажи ти, Лиле! Кажи, мали! И Биби, и Мика! Дай костюмчета, дала ми чори, а? Така да и баба Нурка. О, Боже. Ой да ми чава да се какво стомче, баба Нурка. Баба Нурка част пратима. Биби Мики. Ей, костюмчета. И 40 лева дала мечия. 40 лева дала. Кото и харесва да се чува на бебчето. И Рога. Чакай сега. Чакай. И о, как лакоро омиткос. Билясман, 10 лева. Ело, само аз да бързо да бързо. Чакай, чакай, бързо ми. Да влизам. Да влизам, да.
Не може. Ай, трябва да ми напием ти порот. 10 лева дала о... Како митко слагоро. Я, Дашка, от Франция. Пичал дас, 50 евро. Лънса киндамъс, стойка с... Курито. Легена, да, легена. Кофити. И купих ми дрешки за изписването ми. Мия Дашка е роза от Франция. Ой, на баба! Ай, мама, мана, дава едно костюмче. Баба Мана. Баба Мана. И 10 лева. Слъжи, здравей. Бебето и мамата. Бог да ги благослови, Боже. Айде, искам да я събирам вече и да минава другите хора. Без проблеми на разговорите. Амин, чамин. Ами, добавицата. Чувайте, хората и други има да минават. Да, знам. Който бърза, стига бърза. Аз към се правя. Айде, гледайте. Учарла хапки ми джора вода, както постоянно учарла. Супаме на водата, защото на вечерина. Айде, магира, колко. Айде, гледа. Боже, а вие ще го е здраво. Айде, вече, на топ шалка. Какво е мама на пинджана, мама? Ка пинджана ти си? И баба? Първи път. Та баба, стоп, първо с баба си диятията дадости. Тало састи вести, Бог дай га благослови. И мила ми е внучка. Жанава, и чай би злот. Мила, че мама, нали? Айде, давай, тук се прави. Дали ще можем на стол? Ей, живо и здраво. Нека Бог да благослови майко. Амин. А долната благослови тавло царци вести видяки подадат. Амин. Тук е герът може. Виста чакам и га с нетърпение. Ай, сакше. Подолба. Много сакше. Сай, баба. И баба сина на Алешка, на господин бабата, баба Калажика. Дюма, не, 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 не. Сашки, торопа, ангела е хубава, ке 10 лева. Здраво, мамо. Ой, деди, кай мама бензи. Мамичка. Ма прул, ма барал. Мало са си вести там има. Ай, да дарбон са шуму. Ой, нека кара с нам дарбон та нашла. Ай, дарбон ми са вирам. Ем ша са изкъпя, ем кажа. Ама бебе са вирам, ака рамаровичка. Просто. Страни. Бебене, няма ли да имат сумка ти тук на камерата? Еди. От училище, нали? Да.
Хубаво ли бебе? Да, много хубаво и сладко. И сладко. Да. Почасваме. Каква симулация да са болни да дойдат на капитал? Коша кажеш? Аз помислях, че не сте към пак проблеми. Саше, да ти донеса да хапнеш моето личи. Не, може да. Не, аз не съм гладна. Саше, да ти донеса ли моето личи? Първо се дарявам от баба до чар. 20 лева прашка от Испания. Чевер бялешката и той праща с жена си 50 лева. Нищо правим малко. Айде, му да дявам. Дарявам аз и моето семейство. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 400, 20, 40, 60, 80, 100. 500 лева се дарявам моето семейство. Значи да ми даря една целувка и бързо. Да ми жива и здрава принцесата. Айде, да леля златото. Айде се зайти долу. Искам да пътвам. Искаш ли да вземеш малирошане? Айде, храня. Само това нещо трябва нагоре да гледам. Аз знам. Храни с петко, с тях по раз. Айде, седи малко. Айде. Печето също се стият. Никога, но това не е приятно. Така ще ги прибера, нали? Ще го оставя. И Господи я благослови. Ами нека от толкова го даде. Как, какво ще най-ги? Молото са да фигурите. Хала, хала, пуски да ти мене. Хали подателите. Нали? Подателите. Вот пак. Идия корак, чипишке. Как да дадат? Чето срам от грозни, че баба! Та хала ти подкаля, пи лапуски да бъде. Дала богослови га, Татко Небесе. Очисти га с кръвта ти, святи Божи мой. Тя е изпратена от тебе, святи Божи мой. Нека твоите ангели да я опазят, Господи Исусе. Нека твоята милост да бъде върху нея, Господи. Айде, чекай! Съжалявай, Господи. Болим се да няма. Айде, Господа. Чао, друге. Аз мога да ти кажа. Да ма прави молитва. Майка с баща на прас. Трубал! Айде, да ма прави. Е, се пи. Дясна държа. Кой да ти покажа? Айде, Да ви живо и здраво. Ти няма ли да идеш кърмата, как ще тръгне? Няма ли да идеш кърмата, как ще тръгне? А между другото и косметиката отзад е от Леля Шани и при памперсичи. Така. Така че косметика купи Леля Шани. Да, за тупенцата. На хубавицата ми. Аз ги забрах вчера. Нали знаеш, само тия дето помня го купувам на мустяла от Леля Шани.
памперсите, кутийката също. До гъбичка да я купих, между другото. А, гъбичка да. До пеперутка. И памперсите също са от Леля Шамин. Да, другите памперси са от Леля Нора. От Леля Нора са другите памперси, където са пакетчето. Само това. Що ти искаш? Що е... Добре, остай. Да. Чакай се сега, да кажа и хвата. Няма да се да А едва? Не, да. А праща? Сестра ми, баба Катя, специална поръчка кар за такова приятелката си, оплети фанелчица с две шапчици и терлички. Баба Катя. Факир са че, рова са че, а стар са лава, стан дямопа. Панчото ригиндо чак. Айде, Акила, че ще обяри. Май потлачи, даде! Клала Мучавски кирпи. Няма проблем, мама Беачи. Само че да си други мангалтея. Какаво мангалтея? Пашинка да знаме. Любича да ми чим паша. Майки да дур нагата си. Нагата си. Нагата си. Бубалата и сила. Ми чай ката ке бубала и сила. Бубала. Ето лъчо. Кали арти ча. Кали. Састи не си мазрали. Да кали. И баба хани. И баба хани. Ала старла хани. А че да ти казка. Ала старла хани. Дела, благодарим ти от сърце и душа. Ти срещу празника ти ни дарил това хубаво момиче. Ти слуша моите най-хубавите и най-прекрасните молитви, които заявявах пред тебе. Но аз вярвах в тебе, Боже, че ти няма да раздаде. Нито майката, нито дечето. Това ми беше Божия милост към тебе. Вярвах, защото ти наистина си милости и жалости. И това дете е просено от тебе, Господи. Слава и велико на великото ти име. Благодарим ти. Слава и величество на твоето велико и славно име. Благодарим ти, Христос. Халелуя, Господи. Благославай, Гарни. А сега бабата дала. Бабата дала на твоето момиченце. На твоето момиченце дала. Да е здрава и здрава! Бог да я благослови! Ето! Ето! Петлива! Десет тела стагам! Бабата дава 20 тела за моите да е жива и здрава! Да са живи и здрави! И детенството, и майката, и бащата! Амин! Амин! Нека Бог да ги благослови! Ако бащата стара да бъде са уликни, аз ме представям сърта Божбедете имена! Ай, какво голямо беби е то! Бъде колко ти пораснали всичките! Чакай, чакай да затворим бутата да ми... Ай, тъй си кошничка, помни. Ай, тези ко... Кинопуски мърча, да ми... Пане лече! И ти беше така, чакай. Беше, вече порасна. Я да ми да и дай. Я да видя с нахамяха и мамата. Я да видим мамата. Той не сте да гледа. Гиле го мамочко. Я да видим мамата. Порасна, порасна, виж го колко порасна. Айде, тото ми си мамата. Ема не хече. И нормално. Сега спокойно вече. Да си купи бомбони, да си купи пафлички, Бог да го благослови, да бъде охаян винаги пътя ти с рози. Господи, благослови да с майка и бащата. Вахе, бабо. Вайка, дядачинка, бабо. Махала, махала и чинги. Это халаки путка. Хайди, бабу. Ой, на коровос. Тут чай снят, а там го дявра. Да, чья го дявра. Машала, бала, дай сила.
Но хаза жена баса. Но хаза жена баса. И тараша раз, тараша. Ахте, ти са суи маги, ме пеня кирича. Това е Леля. Леля, мачо, давай. Леля, мачо, Леля. Леля, Леля, няма. Няма друга Леля. Мамо, тук бата да ула. Знал са, аз ти ми си. Кано сте опасангали, делят мамо. Вай, бути. Той ми разбира. Тристка баба. О, слава. Да е жива и здрава, да. Пехела кебаб, чета кюпчина. Не, я джапу не вижа. Аша, вики ти суху. Суху, ти ка чета. Не, я покладу. Покладу. Още не живееш, толкова боже. Толкова боже, това боле. Боле, така е. Не, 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 не. Благодарен много. Благодарен много. Благодарен много. Благодарен много. Благодарен много. Айде стани сега при тебе, Расич. Сашка, айде да фана. Малката покажи лицето малко. Е, казах ти. А, така. А, така. Ай, гледай цяя тримата към мене. Винага да я качи, трябва да слуша на фен. Да, само, да, да, чулка. Що ма, чулка е казка? Нека си тук е по-хорна сума. Да, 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 Айде, как това? Айде, как това? Не е поек, не е така. Естир са едно по едно слагаш. Едно по едно слагаш. Сато два, едно по едно слагаш. Айде, чето. Ти че заскипвала? 100, 200, 300, 400, 500 лева това, как? Бог да го благослови. До година играчки и пак 500 лева. Всяко година е хиляда, ако няма да знам. Всяко година е хиляда. Ала, Саше, Саше, как да ни любим? Розо, Саше, виж кой биде. Айде, чакай. О, радиатор на му това стои. Не, си бак, не, си. Може да сте изключил. Марина. От тока може да сте изключил. Що се дърпа и ми Да. Да, ой, да, не! Аз купи малко хранилище. Аз купи косничката ми са да дадат. Трехни са. Те си кушат. Ти ма здраво, с майка и баща да си. Аз знам, от мене не обичам да ми купуват. Обичам аз да купувам. Дай ми пари, всичко си. Не ли така? Ма, но така, не чуваш, това отпуски. Ма, колачка. Като стималки сте не сега. Това ще ви бира по стала жат към дядока чула. Да, ще ги рада. Да? Чабаре. Хамре, он пъна. Бута, бровичко, май. Осъчих да, мамай. Пардона? Чувачай, мама, са сте сте благословени. Давата ми ги пути. Айде да ни се бери, също му правим. Мама, са сте ви сте чай. Са сте ви сте ви чай. Жахама, са ще мако. Жахама, мамо. Те жива и здрава, да рапа мама. Да ти зуба, вече му подреджин да раздати кеса. Ай, да лакче му пичкай. Хани, ме охлава, дълна му да та стара. Охани, мино. Магава жена сте ни стари да си. Да, че са ми лакки. Таковата. Сам бе. Еми шорчето, боже. Мама мия. Душичка, баби, маличка. Маличка душичка. Душичка. С скоба ружа рука, боже. Не, 100%. Какъв голям човек ще стане. Отлачи. Скори, бабушка. Вы мне то порыли. Сара? Я была у меня. Такая? Вай, к тебе ты чаврич. Само чинкер. Само чинкер надо, Саша, как чоловичи. Само чин. Бабе, бабе.
Семето здраве. Здрава бабо, маминка. Ваята халакизърка. Също маминка, истина. Да е жива и здрава, Бог да ги благославя. Пак другото... Ще си го купи. Да, другото всичко си идва на място. Здрави, имаме всичко. Всичко идва, всичко. Айде, твоето да иде сега, чакаме. Нашто, да? Кошка, кука? Баб ми е с нашто. Мъжко ли казаха? Мъжко е... Кой искаш? Е, ми... Чувствата? Мерси. Живи, здрави, най-вече. Ала марчива ги сала, а ви сек ши банка. Барата качал там ги кая. Истина, подходяли и чак ухала му мой. Дява са бала жигарава се гадина, ухала му мой. Ми баба кърла кай кай нека, ти баба бутята бе бала му мой жигарав. Не, соска война чуите не гава. Талто ми ги мамо сашко и тук просто ме. Те момичет са един кучу на бъжицема на това, че са очко и аз дома и предшествата. Тук видя ни във 7 часа. Аз ми сте утре. Майде ми чели, момичели. Момичи, момичи. Ама яди ни чели, чай. А? Розно го бе бак. А ти кава кай си назвала, ама са тържа, сега ще ви сте мамо. Ма тро. Бива. Ели куртота. Честито да си живее здрава, да те благослава с бебето. Кукури! Кукури! Тото бензече. Емо, как да хърча? Жива и здрава да е, и вашето да е живо и здраво, и вашето да е жив и здрав със семейството си. Амин, амин. Хайде. Едното си момиче от Сиротска. Има, има. Където бяха, те станаха 4. Нали? Да. Вече сме 5 общо. Да. Много малко малко. Ще порасне. Да, ще порасне. До година ще да стане. Къде видиш, не са край. Да. Махиш не знам, че се родила, че изписват ли от работа идва. Хлама да рейса, че знае, че нещо сбрашила ме. Ами къде свири това нещо? Само ходим вкъщи да са... Ами къде си какво е? Да. И къде е живе и здрава, Господа ви я пази, майката, бащата и тя ще порасне. Порасне. Сега е беби, па после ще става голяма на дама. Сигурно, да. И почва тогава, почва сериозните проблеми, не знаеш? Е, изобщо виж, ако на това е показани проблеми, значи няма сериозни проблеми. Просто малко повече грижи. Ама така става ли пък щастливи? Истина, проблемите на децата му правят щастлива да бъде. И се изграждам като човек и аз. Хайде, ето да. Тато на Дима Клоп казвам. Ай, от моето семейство, 30 лева, да е жива и здрава малката, да радва бащата, майката и да достигни годините на орлите,
да съм... Стига, стига, знаем, че се знае. Може и като китайците няма значение. Амин, амин! Откачената е малко. Чакай. Хубави стойки си прави детето. Това да им повърне само. Е, като повърнеш, повърни, какъв е проблема. Опа, и гледай тук. Това са вече големи филми. Изправно костюмче има ли нещо?